Здравейте, машини! Ден номер 26, вече наистина сме към края и това ще бъде планкът, който ще ни подготви за последното ви упражнение, което ще бъде сърцето след 3 дни. Ако не го изпълните този планк, следващия ви ще ви бъде почти непосилен, така че ви задължавам да го направите всички. Той ще стане на един лакът и от удобна позиция ще се прехвърля към другия си лакът, като прави една ротация и после отново ще се връща на предния си лакът, като отново ще се завърта наляво и надясно, чрез усупване на цялото тяло, ето как. Лакът е долу под него, краката са кръстосани, като горния крак е стъпил отпред, долния е отзад, вдига таза горе и от тук със свободната ръка се завърта надолу, слага лакътя и го усупва тялото и после се връща обратно и отново се връща в изходна позиция. Като всеки път, когато усукаш, искам да задържиш, да вдигнеш таза горе и след това отново да завъртиш наобратно и пак да вдигнеш таза горе. Готови да го направим всички за 40, за, извинявам се, минута и половина, тъй като тук няма да спираме. Готови? И давай! Добре. Браво! Запомнете, не искам да бързате. При всяка една смяна на лакътя искам да направите пауза за около 2-3 секунди, да вдигнете таза горе и след това вече да замените посоките. Ако този планк не успеете да го направите, запомнете, че следващия, който ще бъде след 3 дни, ще ви бъде изключително сложен, тъй като той ще наподобява на това движение, но ще има и още допълнителни аспекти към него. Вече 35 секунди минаха. Цели 90 ще направим тук без пауза. Добре. Страхотно се справя Цецо. Таза горе и отново усупваме, спираме, задържаме и сменяме. Браво! Една минута вече мина. Браво на всички. Остават само още 20 секунди. Наистина, ако го правим правилно, трябва да усещате тези стръчни коремни мускули да поемат цялото натоварване. 5 секунди, 4, 3, 2, 1 и минута и половина вече мина. Браво на Цецо, браво и на вас. Запомнете, задължително трябва да го изпълните това движение. Ще се видим отново утре. Довиждане!